ページ。Оу, е! Тук пристигаме отново с BMW, с следващия тин. Бял Мерцедес. Бял Мерцедес. Добре, тук това са най-новите тинове 2020 човек. Яко хайп. Хайп. При положение, че хубав е продукта, обаче малко имам complaints с този продукт, защото няма промота и плюс това са запълнили мястото на утрите с тези, по принцип трябваше да са промота. И 50 утри, 200 хиляди карти сет и късметът са падне, какво ти искаш. Вътре, набърво ще кажа какво спада. Чичо Драгун, най-търсената карта. Късмет, ако иска да ви спадне веднъж на 8 или 9, ако ти спада, решиото едно към 3,3 нещо такова. Borrowed Savage Dragon. Ахи маскаренче. Маскаренчето. Какво имаше още? Аполусата на утра. Mystic Mine също има Rarity Bump. И какво беше още нещо ми се върши? Потов екстравагънс човек, най-важната карта. Така. Silent Mining. Обаче мен нещо ми се губят тук бройките. Ча да направим малко Movie Magic. Четири кутии, човек. Така, няма да ги имам, ще ги анбоксим всички наведнъж. Обаче наредим тук трите пака от тая, да се знае горе-долу какво е решето в кутия, не да ги на катосам и да не знаеш какво се пада в една кутия горе-долу. Да. Сега малко тук, ще трябва да има схема. Така. Чиновете са ни представени благодарение на Стоянов GamesLink в описанието. Може да закупите такива плеймата на DragonShield, които са страшно готини и мема разцепват. Декбоксове за по 5 лея, бахте кефа, DragonShield. И плеймата. Малко са по-скъпички от матовете на Yu-Gi-Oh, обаче за сметка на това има 320 карти. Събират двойно повече карти. Да, и са кожени. В смисъл усвет. Един вид кожени, да. Да. Много са яки дракона, много бути. Но. И така, Георги Стоянов, писание отдолу, магазинът му е нов, много як. Да. Ще сложим снимка отпред на магазина. Снимка ще трябва да сложим. И ако си закупите от него продукти на 160 лева, получавате Lost Art Promo. Густав Макс, Харпи, всякакви там, каквото си харесате. Има много артове. Yeah. Да. И така, почваме. И стинка за плеймата. За плеймата. Давай се. Бах ти дебелите пак. Тин номер 4. Ти какво искаш има по... Колко са? 18 карти пак. 18 карти в пак? Да. Това е. Две супер, две утра и едно секрет. Това е. Късмет. Аз съм първи. Да. Ето, нека почнем от тук, подрече ги казвам. Номер 1 е. И малко те пакове са по-различни от американските. Ако имам снимка на американ, ще покажа тук. Пуп! Добре, нека почнем. Salamon Great Sunlight Wolf на Common Pack. Тук е Sunlight яко. Guard Dragon и Pegasus Wing, Extra Hero Cross Crusader. Yeah. Time Thief Hack. Почваме. Bye bye Damage. Dance with Beasts. Out Trigger Extension, какво е? Successor Soul, това е карта, която по принцип от трите промота по-бих искал да ми се падне, защото е по-стара. Yeah. News Fusion, Secret Rare. И рарето ти е Lodge Flame нещо си. Да. Тук имаме още някакви камъни, тенита. Цяло и репринти от Savage Strike от... Бая репринти има. От Infinity Chasers. Плич. Ай, към... тоа ли бе човек? Гива така вътре. Guard Dragon Justica. Justica ли бе? Pegasus Swing. Някакви тук хизове, линкове. Salamon Great. Дайна сорт. Number 20 Utopia Dark Infinity. Witchcraft Armadame Verde. Gladiator Beast. Не е тоя фюжен. Valkyrie Sun. И не е тоя секрет. Гизмекията, да Гладиатор нещо си. Да. Time Thief-чета. Rising Fire, Gladiator Beast. Тени, Gladiator Beast Charge. Infinity Grab Crane. И Crusher Run. Да. Yeah.
Така, чакай. Последния пак от този тин и последния шанс този тин да не е супер зле. Така, Къмън, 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 Fusion of Fire. Някакво Dino Wrestler, Dragon, Dinosaur Terra, нещо си, Witchcrafter към такова. Тук почваме с Superior. Това... А! Star Leech, Сефър, тази карта е малко от по-скъпите, човек. Nice. Добре, къде ме е другия Superior, бе? Witchcrafter. Така, Star Leech, Сефър, добре. Тук този тин може би да, пак тези. И Trickstar Coral Bane. Не ми, може да се каже, че има нещо тук. Като цяло стар лижа. Да. Още към мъчета. Така. А ли тук беше ти номер 2? Това е ти номер 2, почва да нече. Ау, е. Привич. Salmon Grade, паро. Е, Salmon Grade, Salmon Grade. Това е то, пак че има Salmon Grade, човек. Firewild Dragon, нещо си. Dark Fluid, бе, човек. Wailing of the Enchanted Soul. Unchained. И Psychic Wheeler. Yeah. Добре, тук е малко варо. Deerage of the Lost Dragon. Witchcrafter Хайне. Хейни. Хайни. Хайне. И Хайме. Аз викам Хайме. И Witchcrafter с Хаймето, само че и другото. Да, аз съм се. Пак номер 2. Тин номер 2. Гард Драгани, още Гард Драгани, XYZ, Дълфини, Екстра Хиро, Крос Крусейтър, Марин Сейс, Трикстар. Правя така, ето почват Секрет Рарите. Това е Супер Рарите. Тест Пантер, Evil Eyes of Selene, Witchcrafter Eric Fossi и Magical Eyes Fusion. Та карта в принцип е луда за магиоз система, не е чак толкова вара. Тук може да сложим. Може някакви камъни. Добре. Питър Гривер, да не става? Давай. Yeah. Пак номер 3, бокс номер 2. Последния пак в живота от Тина. Пич. Trickstar Fusion, what the fuck? За всички тези такива ли имат някакви фюжени? Но всичко на фюжени. Fusion of Fire. Guardian Cataclysm, Guardian Reincarnation, някакъв Spirit, Guardian Justica, Enchanted Soul, Evil Eye, Spin Turn, Evil Eye и Dragon Master. Точин беше зле. Много зле. Мога да се кажа, че наистина много зле. Така, ти номер 3, пак едно. Като пак много май. Добре, че глупихме ние тоя ти, не спадне на вас. А, така. Така че пришей. А някакво Synchro for the first one? Dino Wrestler, някакви. Tyrant Dine Fusion, Tennis Spirit, Tashida, Rocket Synchron, Heated of Fire Charmer, още Witchcrafter ки почват Супер Арета. Фантазми и човек, най-шорт принтеднението Супер Аре в това. Супер Анти Кайджо War Machine Mecha Thunder King. След това е Evil Eye. И... Марка, бъде. Ебе, Tennis Spirit. Бъде тоя... В да тоя. И камънчето има някакви водички. Деле малко. Давай. Няма нито Аполуса, никой няма още. Никой няма още. Може, да няма и, може и да няма изобщо. World Code, Dino Wrestler, Guardian Cataclysm, тук малко. Сета като от 250 карти. Мадолче, Neo такова, X-Hero, Infinity Treacher. Evil Eye. Ето е Аполуче. Аполузата. Да, Ball of the Goddess. Witch Strike. На утре ли беше? Да. И Neos Fusion още. Така мога да сложим пред това. Добре. И Аполузата. Да, заправих най-важната карта. Добре. Чай сега. Това тин е тука. Това са от втория тин. Това са от първия тин. Добре. Така. Тин 3, пак 3. Отваряме. Apple of, добре, New Space Connector, Guard Dragon Reincarnation, Danger Fist Strength, Time Thief Flashback, World Legacy, Qualifier Firewall, Dragon Dark Fluid, си това беше, да. Valkyrie Erda, Infinity Track Fortress Mega Clops,
принцип тази карта е много здрава, човек, 4000 атака. Още един супер тънтрънка, тънтрънки, тъкътъкътра. Е, тази ти казах, че няма как да ни се паля. Тази се паля винаги, брат. Бахци. И горгони, моргони. Мога се кажа, че... Дел. Давай, това е. Чакай, е тука. Последният тин в живота. Го. Четвъртият тин ли почва? Почва. Давай, къде е драгуна, бе, човек? Guardian Shield, Time Chief Hack, Chaos Betrayer, World Legacy, Apple нещо си, Tennis Spirit, Signet Mining ли, бе, човек? Двата! Lumber Case, картата в живота! Infinite Track Teacher, Weaver, нещо си и Destiny Hero Dominance. Добре. Чакай, то само тук. И Psychic Wielder също го иска. Те са два имаме вече, не? Така, тин 4, пак 2. Нека да анбокснем. Давай, Pot of Desires нещо, няма ли? По-така. Така, Hyper Psychic Wielder. Valkyrie, добре, Dark Fluid още един. Overburst Dragon, Evil Wilde, Witchcrafter, добре. И Giant Gallant Granite. Та карта, в принцип, е хайпната, обаче, но не е от най-варо карти. Yeah. И на тебе се отдава честа. Това вече не е последния пак в живота. Дай да ми какво стане. В принцип няма какво стане, ама хайде, давай. Защото надеждата умира последна. Винаги. Тръстър Фюжен, Саламон Грейт. Dark Factory of Mortal Prediction, за какво? Да. Дайно Рестлер, Саламон Грейт. Wedding the Enchanted Soul, Evil Eye, Spinrun. Няма. Няма. Еми, почивка, момчета. Това е. За това, че ако си купувате от тези тинове, си взимате един кейс, за да може да се избиете половината кейс. Тук са другите карти. Така. Yeah. И това е като цяло плеймата. Да, плеймата е важен. Георги Стоянов е човека. Тиновете също са от Георги Стоянов. Ми, мога да направим един рекап, малко такъв тъжен, ама как се... Тук сега рекапа. К цяло, не сме доволни, защото експектейшените бяха други, за други карти. Обаче мога да се каже, че сме лъки, защото ни се паднаха две от най-шортпринтите карти в сета, човек. Да. Фантазма и Signet Mining. Това са супер рарите, да почваме. Тук анбок... това е анбокс. Рекапа. Те са анбокс, бе. Има много рандом такива. Witchcrafter-ки. Разни... Dark Fluid има поне още един някъде. Горе-долу по две от някои карти не се спана его другия Dark Fluid. Сега тук почваме с утрата. Като цяло не мога се опадна, защото Цар Лич Сейфърт не се падна и Аполосата, човек. И два пъти Psychic Wielder, макар че не знам това колко е варо. Някакви такива драгончета. Това го има и на Сигнато. Като цяло никой не го играе, за какво? Да, както и да е грешния такова Fusion. Валкарите, картите за магиосника и за това, няма как да ни се паднат. Още едно такова, Witchcrafter, Evil Eye, Spin Turn, още един Domain. Още едно Evil Eye, нещо си супер анти-кайжум. Witch Strike, в принцип е хубава карта, малко е гадна така. Още един кайжум такова, Мега Клопса и това е малко здрав. Това бяха утрите. И сега секретите Nails Fusion, Magicalized Fusion. Ето. Dragon Berserker of the Tenny. Така, още един Nails Fusion. Някакъв Destiny Hero Down. Той изглежда много разцепващ. Не знам колко да е здрав. Така. Ето пиш, дето не искате да го виждате да ви спада, поне ако ни цъкате с тези карти. Това също не искате да го виждате. Trickstar Coral Bane. Не мога да кажа нищо за нея. Witchcrafter. Майкъл Стар. Два пича, бе, брат. Още тако и Gallant Granite. Като цяло от секретите... Нищо. Опа, нищо. Демидж. Няма демидж. Като цяло това е. Най-валюбъл ни западнаха супер рарията и утре рарията. Даже не са най-валюбъл, защото драгун го няма. Драгуна лежи някъде в кейса, самичък сиди. Да, още. Все да. Още. Ама пак, мога да донесеш ракията, защото мога да се напием от мъка. От мъка. Както кажеш. Ако искаш, не знам. Айде.
By the power of Grayskull, I have the power!